Здравейте, аз съм Росица Билянова и съм медицински козметик в КН Център за красота. Днес ще ви представя HydraFacial – иновативна технология за сияйна и подмладена кожа. Чрез апликатор Magic Wand и Vortex технология се извършва ексфолиране, екстракция и хидратиране на кожата. Използват се няколко различни дюзи за инфузия на бустерите според типа кожа. Първа стъпка включва почистване и ексфолиране. Втора стъпка – екстракция на порите, почистват се от замърсяванията и процедурата е абсолютно безполезна. Сега ще нанесем лек пилинг от гликолова и салицилова киселина, която ще размъкне комедончета. Следва екстракция на комедоните. Преминаваме към следващата стъпка за хидратиране, лифтиране, подхранване и избистряне на тена. HydraFacial разполага с различен тип бустери за подхранване на кожата, за изсветляване на тена, за лифтиране, стимулиране на колагена, премахване на акне и хидратация. HydraFacial използва и LED светлини за по-добро усвояване на бустерите. HydraFacial предоставя и още една функция. Това е лимфния дренаж за премахване на подпухналостта, лифтиране на лицето и дадене на контура. HydraFacial е подходяща за всеки тип кожа, извършва се всеки сезон, за всички, които искат да имат сияйна, хидратирана и здрава кожа.